Точно сега не съм сигурен какво бих им казал, но мисля, че това е грозна постъпка срещу мене, след като съм състезавал за тях толкова години. Постигнал съм толкова успехи за тях, за техния отбор и те по такъв начин да се отнасят с мен. Най-вероятно е много по-трудно да говоря, отколкото на вас. Вие обаче като негов баща и като човек, който следи всичко, което се случва с него и неговите постижения, вие бихте ли му казали нещо? Не, аз наистина първо не съм такъв човек, който да хули или да напада или така нататък. Просто нека всеки сам си направи изводите, но визирам глобално, че не само с Томас, така може да се случи с някой друг състезател, с някой друг спортист. Не е коректна тази подстъпка. Ние никога не сме нападали и не сме казвали, нали, каквото било, всеки си е направил изводите. Големи хора сме, следиме резултати, следиме времена и така нататък. Никога не сме казали за даден треньор, че не е добър или някакви други квалификации. Просто всеки един човек в един определен момент решава какви са му приоритетите, какво трябва и как да подобри и да го направи. Пак казвам, ние не сме тръгнали с нещо лошо да нападаме, макар че чудя се дали да го кажа, обаче от тяхна страна има доста негативно отношение. Нали? Те все пак са приятели в един клас в училище, да говориш против него на другите деца, малко или много пак казвам, че е неетично. Даже ще кажа, ще цитирам, свали фанелката на това копеле. В смисъл такъв на тренировка на негов съотборник, понеже той на фанелки ние сме ги брандирали, както виждате, в смисъл такъв популяризира благотворителна организация, в смисъл такъв стараеме се с неговия спорт да мотивираме подрастващото поколение, да показваме на другите спортисти някои неща и в един момент да кажат свали фанелката на това копеле, малко нали... Това кой го казва? Валентин Георгиев. Мислих да не го казвам, но ще си го кажа, защото пак казвам, никога и сега пак го казвам, никога не сме обидели, но не може на един състезател от твой отбор, друг се е махнал, окей, махнал се и край, защото трябва да го говориш по този начин. Така че, това е. Тук е момента да благодаря на Митко Кестенов, на господин Донов, на господин Георгиев за така много адекватната и бърза реакция. Даже Митко Кестенов, като се свързахме с него, ние с него сме приятели така доста години, момчето никога не е при положение, че знае, че Томас е най-добрият петобоец, знае какви качества има преподаван в училище, никой не е дошъл при мен и да каже, Миро, премести го при мен. Смисъл, но така си дойде момента и той даже като отидохме при него не можа да повярва. Вика как си спуснаха, вика най-добрия състезател. И въобще сега отношението е... Атмосферата е много добра, както казва, има настроение в отбора, продължаваме напред. Нали, в начало беше един шок за него, защото все пак нали, в тая, колкото и да е крехка възраст, той е висок, нали, голям, не е като нас, но нещата се изживяват. Ние вече сме по-големи и по друг начин ги приемаме, но при положение, че е изцяло отдаден на този спорт, те така наречени катаклизми се отразяват.